Нашата лекарска общност и въобще медицинска общност, според мен, се справи много, много добре. Вие видяхте не само първата вълна, втората вълна. Сега сме в момента в някакъв период на развитие на трета вълна. През цялото това време остава, мисля, не съвсем справедливото впечатление, че България се справя много добре. Много, знаете ли, за мен е, не мога да кажа удоволствие, защото става дума за много голямо страдание. Но е приятно впечатление прави начина, по който медицинската общност посрещна този проблем. Медицинската общност посрещна, ангажира се и мисля, че преодоля първите две вълни. Убеден съм, че така ще се случи и този път с третата вълна. Справихме се с достоинство, справихме се професионално. Толкова години се наслушахме на какви ли не упреци към българското здравеопазване. Било организационно, било персонално, много често неоснователни поводи, минимални, с които се правиха генерални изводи за провала в българското здравеопазване, в българското в организацията. Много неща има, които трябва да се решат. Много неща има, които ние лекарите страдаме и така, и останалите участници ги страдваме всеки ден от организационна гледна точка. Но най-важното, професионализма на тия хора. И оказва се, че това е изключително на ниво. И тук трябва да отбележа нещо друго. Медицински университет като институция показа, че през всичките тия 25 години на промени, било политически, било икономически, какво ли не се случи в тази страна за тия 25 години, ами ние сме си свършили добре работата. Ние не сме предали професионализма и нивото на преподаване, независимо на кой от участниците в здравната система става дума. Сестри, лаборанти, лекари, всичките те посрещнаха една неясна болест. Една болест, за която никой световен мащаб не знаеше нищо, посрещнаха с достоинство. Посрещнаха с професионализъм, посрещнаха самоотвержено, до голяма степен се впуснаха, ако щете, на моменти поради недостига на персонал на места, на места поради недостига на легла. Думата е, може би, е самоотвержено. През цялото време се чувствам неудобно, защото ме е страх като лекар и като участник да не похваля прекалено много моята общност. И затова се мъча да бъда някакси по-умерен в изказването си. Но като цяло видяхме, че много бързо се ориентирахме в обстановката с тази инфекция, много бързо се ориентирахме, естествено, следейки световните тенденции. Много обяснения има, че може би сме някакъв имунизационен календар при нас е по-различен, поради тази причина при нас, видиш ли, нещата са протекли по-леко, с по-малък брой, с по-малко тежки случаи. Ами не беше нито толкова леко, нито толкова щадящо, но справихме се изключително добре. Другото, което мога да кажа, и друг път съм го казал пред други медии, така наречените ръкопляскания към лекарите не бяха случайност. Мисля, че заслужи българския лекар и българските здравни участници, не обичам думата здравни работници, но участници в този здравен процес, си заслужиха ръкопляскането. В началото се ръкопляскаше по-скоро по инерция, защото западняците ръкопляскат. Но мисля, че колкото повече напредваше този процес, толкова повече растеше авторитета на българския лекар, на българските сестри, на българските лаборанти. Естествено, ние сме винаги свикнали да гледаме малко скептично на всичко, което се предложи от управляващите. Независимо, може да е нещо много добро, може да е нещо... Но винаги така е настроен българин, такава му е народопсихологията, такава му е психиката. И в едни такива неясни времена, естествено, веднага се намериха така и противоположни мнения и хора, които казаха, о, не се справят добре, о, ако самите лекари се справят добре, то организацията не е добра и така нататък. И тази, и това недоверие за мене е специфично за нас, но се оказа, че не е чуждо и на останалите европейски народи, които като че ли с много по-голямо доверие се отнасят към техните управляващи.
с много, и въпреки всичко, и там видяхме поляризиране, да се вакцинираме или да не се ли вакцинираме, колко да се вакцинираме, правилен ли е този медикамент или не, кога трябва да се легне в болница, кога трябва да се потърси кислородна терапия и така нататък. Всичкото това нещо, като че ли тук при нас имам така и непосредствените впечатления, нашите лекари се справиха много добре.